И ако утре не можете да отидете с ентусиазъм и вдъхновение на училище, представете си, че бихте отишли на работа и представете си, че се налага да издържате семейство. Сега, от тези две алтернативи, коя е по-хубава? Според мен да отидете на училище. Защо? Защото ще се срещнете с много нови хора, ще намерите и нови приятели, ще намерите, може би, нови учители, нови вдъхновители, ще научите нещо ново, ще има какво да споделите на света, ще откриете един нов свят. Няма да циклите на едно място, както на поредния работен ден. Ако не успеете да извикате в себе си вдъхновението и ентусиазма, имам техника за вас. В утрешния ден си представете да извикате усещането за празник. Представете се, че отивате на един хубав празник, поканени сте. Помислете си, коя е най-хубавата дреха, която ви е любима и искате да облечете. Извикайте у вас чувството как отивате на празник с хубавата дреха и внесете онази усмивка, онази емоция, онова настроение. Така ще светне и засия и вашия свят и света на близките около вас. И ако повече хора го направят, утре ще имате един истински празник на сърцето. С обич, Кристина Вълкова.